Но сега се изтрих онзи видеоклип, защото имах някакъв проблем, на жена ми звъня. И така продължаваме. Така. Пишете, например, ще напиша Herobrine. Herobrine. Така. Правя го на Survival. World. И така виж къде ме спалва. Тук е на някакво място, където може да си играе. Добре, сега ще си отправя настройките, за да бъда... Да ми е толкова бързо. Не, това ми е за бутоните. Само доволно. Не, къде беше? Добре, нищо не бъда. Чакайте хора, че е много трудно се оправят. Так, какво това? Не сте нещо си. Някаква глупост. Рандом глупости. Фидбак. Това за бутоните сигурно, ли? Да, това за бутоните. Чакай си ги правя пак. Айде. Така. Боже. И как бъгва? Не знам защо хора. Добре. Чакай да преместя това. Де факто хора, така играта не е лоша. Прибих се. Не е лоша играта. За да играете. Интересно си. Имам си всичко, което може трябва да си гледате. Така. И добре хора, това беше всичко от мене. Аз бях Демон 50. Вие бяхте моите приятелчета, които обичаха много да играят Minecraft. И чао!